уважаема госпожа Йорданова, скъпи приятели, почитатели и дискусите и колеги. Днес, точно на 27 юни 2018 година, се завърши 10 години от откриване на художествена галерия Асения Илиев и Кови. Като млада галерия, само за 10 години художествена галерия Асения Илиев и Кови се наложи като авторитетен културен институт, притежаваща и представяща една богата колекция от произведения на български художници от началото на 19 век до наши дни. Представителната експозиция, която ще имате последствие възможност да разгледате, включва едно от най-значимите творби от фонда на галерията и дава визия за художественото наследство, което се популяризира в експозиционните площи. Разгледът съвременна живописи от вашата период от началото на 19 век и началото на 20 век с творби на сериозна реклама, старши, с множество графични и живописни портрети, както и малко известни пейзажи на Христо Илев, Борис Шаров, Костър Петров, Никола Николов, Евгений Попдошев и други. Поколенията художници, след тях са представени с пейзажи на професор Гойо Денчев, Мадо Минков, Георги Баяк, Владимир Вичев, Антон Гюков, Иван Христов, Стефан Джоматанов. Портрети на Милка Пейкова, Александър Петров, Ваня Ласкова. Галерията притежава и богата колекция съвременна живопис, представена от творби, но показали се и днес представители на изобразителното изкуство, като Иван Добров, Румен Статков, Владимир Пенев, Миглена Александрова, Веско Белев, Мария Такорова. Графичната част на фонда на галерията показва творби на един от най-ярките представители на графиката, рисунката или гравюрата, даваща визия за графиката в България от началото и средата на 20 век. Представени са творби на Петчо Куликов, Евгений Косяцки, академик Румен Скорчев, Златка Дъбова, Мария Нетнова и много други творци, творители от това време. Скулптурата в галерията е поставена в един по-близък времени период от средата до края на 20 век. След скулптурите и пластиките основно място вземат творбите на Асен Пейков. В колекцията на галерията, в експозициите и достойно място заемат работи на Георги Тютюнков, Цветан Мандев, Кирил Анев, Нико Солаков, Петър Хачкарев, Любен Денев, Емил Попов, Иван Колев. На вечерието, както всички знаят, и откриваме, отбелязваме и 110 годишната от рождението на именития световно известен скулптор Асен Пейков. Представителната експозиция показва сравнително по-пълен начин живота и творчеството на братята Асен Илиев и Кови, чието имена носи художествената галерия в Севлиево. Включени са, освен това, живописни и графични творби на художници, творили в Севлиево или свързани с Градани, като тяхното творчество е част от художествената история на Севлиево. Художествена галерия Асен Илиев и Кови за кратък период от време със своята представителна експозиция се превърна в притегателен център на почитателите на изобразителното изкуство, жителите и гостите на града. От основаването на галерията фондът се е обогатил с повече от 800 движими културни ценности. За празникът на нашата галерия имаме поздравителни адреси от Министерството на културата, СДК София, Средно училище Василевски Севлиево, Севлиево ГАЗ АД Севлиево, Професионална гимназия по механика и електротехника Севлиево. За да не ви отличавам с всички тези поздравителни адреси, за които благодаря сърдечно, ще си позволя да прочита само един, той е на Министерството на културата. Поздравявам ви най-сърдечно по повод откриването на представителната изложба на 10 години от художествена галерия Асен Илиев и Кови, с която отбелязвате своя юбилей. Щастлива съм, че публиката ще може да се наслади на една богата колекция от произведения на български художници и скулптори от началото на 19 век до наши дни, представящи едни от най-значимите творби, съхранявани във фонда на галерията. Вярно, че това място с уникална архитектура, носещо в себе си духа и творческия заряд на братята Асен и Илия Пейкови, ще запрели зрителя с вечната магия, наречена изкуство, отключвайки въображението по един изключително вълнуващ начин.
Изказвам благодарност към екипа на галерията, които направиха възможно настоящото събитие за високия професионализъм и следователски дух и любов към изкуството. Без вас градът нямаше да е същия и безспорно доказателство за това е, че достойно усвоявате каузата на българските галерии, съхранявайки, популяризирайки богатото наследство, което притежавате. Убедена съм, че изложбата ще предизвика заслужен интерес от страна на публика и ценители. Амелия Гешева, заместник министър на културата. Тук трябва да изкажа една голяма благодарност, първо към община Севлиево, която се стана за художествената галерия и през цялото време помага с каквото може, за да могат да бъдат реализирани всички тези събития, на които сте свидетели и вие тук днес. Благодаря и надявам се да видимо за това, че също подпомага галерията, когато сме имали нужда от нея. Но ще се позволя да дам думата днес на заместник кмета на община Севлиево, госпожа Георгиева. Не само на галерията, честит празник на всички вас, благодарение на които
галерията е жива и ще продължава да живее. Заповядайте, разгледайте новата представителна експозиция, в която ще откриете много нови, много малко показване и непоказване до сега творби от фонда на галерията. И след това можем да вдигнем чаша вино за бъдещите успехи на художествена галерия Асен и Илия Петров. Между другото, експозициите са нови от Сутерена до Мансарда. Така че ще имаме възможност. Thank you.